Много е. Ай, заши една баракуда и... И вечерта 3-4 калмара да зашием и... И може си ходим. И с първата група в 10 часа. Ето, виж. Баракуда, виж, гони, гони. О, виж манта. Мантата атакува нашите риби, бе. Стива, гледай. Ама и баракуда ти атакува рибата на кепа. На кепа? Няма страшно. Нямаш и скъсат турбата, бе. И баси мантата. Нямаме, няма да скъсат тук надолу. Ай, стига, бе. Рибките ли? То само чичаро. Не вече не се притеснявам, че разтръхвам.